Добре, понеже съм баси пича, ще ви покажа как се прави реалистичен изстрел. До някаква степен, чакай. Че нещо много по-свет остана. Това е списано много светъл. Трябва да записаме. Добре. Кратката ми се качи на лаптопа. Добре, мисля, че стената е окей. Как добре, ето файла, мисля да е тези. Ще ги стиря, нали? Окей, ето го файла. Това съм аз. Аз правя това. Ето тук стрелям. Това е стрела. Нека да започнем първо. Момент само. Adobe After Effects Extension 2. Така се казваше. Ето ги файловете. Трябва да го купите, не съжалявам сега. За да бъде по-такъв образователен клипа, ще ви покажа два начина как да направите изстрел. Първо ще бъде с ефект от такъв оригинален ефект. Втория ще бъде с картинка. Нека първо да направим оригиналния ефект, защото в момента него мога момент. Добре, първо избирате някои от всички изстрели, които имаме тук. Аз съм избрал ето този Muzzle Flash. Поставяме го в клипа. Виждате, че отстрани има черно, което е дразнещо, поне мен много ме дразни. Така. Както се е така програмата, цъкате ето тук отдолу. Така. След това Normal и Add. Това осветява доста изстрела. Махва черното и както може да видите, всичко си е окей. Понеже аз съм в другата страна, просто цъкам на изстрела и правя така. Го завъртам, колкото да дава в моя страна, понеже аз малко разместих кадъра. Няма така да става. Добре. По-добре първо си го прете, защото да може после да си намествате изстрела. Добре, малко го увеличих. Добре, котката ми пречи. Добре. Така, сега изстрел ще го преместя, защото в началото, ви както може да видите, все още аз не стрелям. Затова търсим в момента, в който ще стрелям. Примерно, момент, че ми пречи. Търсим момента, в който тръгвам да дигам пистолета нагоре. Да видим. Ето малко назад. Примерно ето тук. И идва изстрела. За да бъде по-добър ефект или по-реалистичен, ако мога така да кажа. Гледайте самия огън, Muzzle Flash, да не бъде много голям, защото ако е някакъв такъв, няма да стане хубаво, така че много някакъв. Горе-долу с размер на пистолета, да не бъде нещо много голям, по някое такова. Ако може да забелязвате, ако забелязвате, пистолетът е малко по-надолу, за това цъкаме ето тук на въртящото се и леко завъртвам самия Muzzle Flash и го премествам. Добре. Много голями се вижда, ще го намаля още малко. Някакво е такова. Развия котката, че ми пречи. Окей. Добре, някакво е такова. Добре, да видим какво се получи. Това е първата стъпка да наложите самия огън. Както може да видите, седи скучно за това. Когато ще правите изстрел, цъкате на Muzzle Flash, огъня, натискате P и види за това. Натискате на часовницето и вече започва един нов, един нов ред. И цъкате тук лек фрейм, един фрейм и леко вдигате това. Това движи самия огън е така бавно и ето това се получи в момента. Добре, както мога да видите, това се получи, но е още скучно или поне не е нещо истинско. Затова, когато натиснете P, цъкате тук и това. Така леко се размазва да има по-добър, да не се личи, че толкова директно. Окей, това е втората стъпка, да направите всичко както би трябвало. Да налагате всичко се движи. Това е втората стъпка. Третата стъпка, копираме клипа, т.е. цъкаме на клипа и натискаме Ctrl и D. Ето. И отиваме на Normal и правим Add. Сега всичко е много ярко. Идваме на маската и ограждаме, не знаете като се изстреля нещо, няма как да седи едно и също, това леко ще осветим клипа. Затова първо ще направим маска на дядо, някое такова. Колкото да осветим, първо някое такова. Окей. Добре, сега не каза, нали, оградете което искате, защото това зависи от самия клип.
Така, ето, ма не го можете, защото така ще разбазикате нещата. Ето, вижте как седи много ярко, нали? Така че натискате на този яркия клип F и излиза това. Идвате тук и почвате да мърдате, вижте как светлината се разпределя. Е така е на максимум, ако махнем. Момент, ето вижте, ярко. Мисля, вижте как става по-ярко, но прямо зависи от самия клип. Да не е много ярко, но да си личи. Добре, напълно така. И намаляте този яркия клип до началото на изстрела. 1, 2. Моите 2 фрейма, затова тук ще го махна. Момент, edit. Split layer. Окей. И това ще го махна, защото огънят е само 2 фрейма. Тоест 1, 2, няма огън, няма светлина. Нека да видим. Това е трета стъпка, ако не се лъжа, осветяване на ефект. Това беше едното. Ето вижте как тръгвам да стрелям, дига се леко пушка и светлина излиза угасва. Това е втори ефект. Момент. Добре, трябва след това, ако си теглете от интернет някакви звуци от пистолети и си ги сложете. То това зависи от пистолета, защото ако пистолета ви е с... Има някакво вид пистолети, кастераш, нали, цевта и се мърда, но от моят пистолет не е такъв, затова. Това е по-бързия начин. Добре, това е един ефект. Нека да ви покажа ефект, т.е. изстрел с картинка. Понеже някои не могат да си купат това. Само да си намеря зелен фон, тук съм си ги сложил. Примерно ще избера... кое да избера? Добре, примерно това. Избирам това. Ето го. Това ми е JPEG-а. Това ми е снимката. Ето снимката. Момент, че типа на маничка. Това не е с хубаво качество. Момент, сега не е с хубаво качество. Някой с по-хубаво качество. Добре, примерно това, макар че не е на пистолет. Ще използвам нея. Окей. Пак има черно, идваме и правим мат. Маха се. Окей, това е доста по-такъв, не знам, по този начин преди така правих, но не става толкова истинско, защото самия изстрел не е така. Добре, поне да не си развалям клипа, ще търсим нов изстрел. Момент, ще го завърта. Вижте, то даже не си от пистолет, някаква картечница. Някакво е такова, да не е много тънко, защото... Така. Окей, добре. Търси новия изстрел. Къде? Аха, ето новия изстрел. Търсим ето. Малко преди да вдигнете пистолета, направо леко като се размаже. Е така, ето тук ще бъде. И го намалявате до самия изстрел, т.е. някое такова. Ще го завърта малко, понеже е малко нагоре. Добре, на някое такова. Окей, е така. Правим пак също, натискаме P, часовник и ако ще мърдаме едно. Не го правете, може би зависи от типа на 2 фрейма, според мен е достатъчно. Сплит. Нека да видим. Добре, има разлика между този и този. Момент. Има разлика и това е доста. Добре, както може да видите, самия изстрел свършва доста рязко, пък този си има и дим, ако може да видите. Това е първи един плюс, това е по-рязкото свършване на картинката. След това ще повторим същите стъпки, т.е. ще копираме този клип. Ще го поставим малко по-отгоре. Аз само забравя да натинете тук за размазване да стане по-хубаво. Така, намаляваме самия клип до момента, в който тък му тръгва и тук ще го спрем. Момент, сплит. Изрязваме тази част и пак ще направим същото. Взимаме маската и маркираме по някаква. Избираме тук да се освети. Добре, един съвет, не го правите за осветяването, не ограждате оръжието, защото така се загубва самия изстрел. Това е един съвет. Момент. Пак искаме F и увеличаваме. Добре, мисля, че така е добре. И нека да погледнем. Ето. Това е хора.
както ви казах, може да си теглите звуци от YouTube или някъде, си ги слагате в клипа. Това беше един лек такъв бърз туториал от After Effects. Как мога да показах ви за начина, единия беше с Extension 2, купена версия и другия беше с картинка. Ако искате долу в коментарите да ми задавате предложения, да направя туториали или може би ще правя сега на After Effects, защото има доста хора, които използват вече After Effects, даже игри. Ето как му правим и за Premiere Pro, защото с нея вече ще вероятно да се отклипвате и Premiere Pro също доста така сложно да правя. Като цяло Adobe пакетите не са простички. Как може да видите Photoshop, Audio Edition, всякакви прости преди проект на Cinema 4. Това беше туториал и до скоро. Чакай, харесайте клипа.